Здравейте, аз съм Шоро Хекси, както виждате днес играм Minecraft Build Battle. По принцип трябваше да стим на Pedobear, но понеже няма абсолютно никакъв сервер и само ще бъде малко скучно да си играя. Затова реших да стим на едно нещо, което също така много ви харесва и това е Build Battle. Така имаме Spider, Mermaid, Трактор, King Kong, Танк. Айде да правим паяк. Ще направя Spider-Man-ския паяк с червено и синьо. Добре, правим паяк. Така, захващаме се. Къде е сега това синьо? Такова синьо с червено. Окей. Това ще бъде доста як паяк. Поне така се надявам да стане, бе. Пък да видим. Така. Ето това ще бъде неговото тяло. Трябва да го направим някакво закръглено. Че, така. Така. Ще веднъж на тук. И след това да изкривим. Да, мисля, че става. Опа. Ето така. 1, 2, 3, 4, 5. Окей. Перфе. Сега обаче да го измислим. Както казах, искам да бъде Spider-Man-ският паяк, така че ще се видим малко във зор. Ето така. Против тук. Така. Често казано, не съм много по паяците. Ама горе долу имам някаква представа как изглеждат. Тук отзад трябва да им направя. Това дето жили уши или там каквото прави. Очите им какви са? Мисля, че очите са червени някакви. И просто ще сложа ето такова. Като за очи. Всъщност, по-скоро би е така, ще изглежда май по-добре. Добре, чай сега да направим пипалата, защото ние с другото много се забавихме. Чекайте сега. Ето така. И тук още едно. Така, готови сме от тази страна. След което от тая. Ех, това колко некадърно го направих, направо не е истина. Така, и последно. Само не знам как ще му направя главата, това ми е най-проблемната част. Винаги съм мразил да правя глави или лица или нещо от този род, така че не знам. Но за сега пък изглежда як. Чакайте, сетих се. Ето така. И просто ще му добавим червен цвят. Всъщност ето така. Не. Така става. И сега да му добавим малко шантаво стана, ама какво да се прави? Чакайте.
Да, някакъв много шантав паяк направихме. Ама, няма лошо. Поне да ме ми харесва горе-долу. Така, еми, готови сме, това е нашият паячко. Да видим сега останалите. Леле мале, ето пич направо го е прекопирал. Браво. Няма да гласувам за това. Добре, тук има интересен паяк, направо го е настрани, това ми харесва. Единствено не ми харесва, че целият е черен. Вау. Добре. Интересен паяк, отново няма да гласувам, че не ми харесва. Това малко ми прилича на космически кораб. Не знам на вас за какво ви прилича, но на мен това ми прилича. Той е пиче направил много яка идея. Давам гуд за това. Идеята му е много яка. Само че паячето е доста обикновено. Ето го моето. Това тук му е предницата. Това тук му е предницата. Това тук му е предницата. Горе все тая. Не знам какво ще го направят. Добре. Тук очите ми харесват как са направени. Долу зъбките. Топ пич естествено знае какво да направи. Мале, тук има някакъв танк. Буквално. Е, това ще спечели, това ще спечели според мен. Топ пич направо го е откъртил. Пая като обсидиан. Нуп. Ужас. О, това куче ли е? Паяк ли е? Какво е? Или видео стена? Не знам, няма да гласувам. Колко още човека останаха? Според мен ще спечели от него големия, пък не знам. Дам окей на тоя. Кютъв е. И? Още ли има бе? А, той е такъв мързелив паяк. Разложил се на земята и... Ах, ще мръ. Окей, давам. Това е буде. О, аз съм на трето място и what the fuck, защо? Космическият кораб спечели. Are you serious? Вау. Сериозно, какво ви хареса толкова в този паяк, бе? Причем и на космически кораб. Не знам. Мой естествено беше странен, но пък този път се хареса на хората и завърших на трето място и съм доста доволен от себе си. Така че, пичове, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така може да го харесате, да оставите по коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и бори, че гяхте. Бай-бай!